Айде, готови! Гогов! Да, Горенка, готов съм. бегай при отбора. Дай тартари, Гогов. Готови ли сме? Да. Ето чука на втора, ако някой не прави нарушение да... Секунда. Сега ще го кажа на Моника. Чука на втора. По-ниско това дупе. Не дей, че хареса, няма да се тръгне оттам. Господ, стига им помага, бе. Даваме начално спорт. Дай, Мони. Мате, ти удряш, тя се връща назаде към тебе. Това е начална скорост, продължавай. Вижда, харесва. Тя го казва. Ето на половината на нас това доколко. Между другото, затова се контузих колялото, паднаха им гаш. А мен ми се заби една пръчка в цето, ма не знам пробили. Имаш кръв май, най-стара. Няма, само мрежата, бе, как ма? Тя някъде не се даде. Бягайте, бе, някой игра да не трябва да пръчката. Голяма работа. Вие на някой друг бягал там. Абе, скоро операторите на интереса, хората винаги снимат отзаде, да не са научил от тях. Браво! Дясно, Гаро! Ники? Ники? Да, има. Я ме оцели, аз не знам къде е. И ми помага, не колко работи. Не съвсем. Да, така е съботите ги види от тук. Ти ще го гледаш така. Не, за да ти ще Ето, тук беше следващото. канала на О, да, долу по-зумбата. Много да ми прави
пратиш клипче, където скачам във водата. А по-бързо може? Не влад. Ако си се мълчи, не е добро. Давай, давай, да! Наляво малко трябва. Наляво, наляво. Господ, нали за не покачите се взема от силна награда? Аз викам, ако да не покачите, не получите награда. Решихме и ви отдухме една баня, който не е пишил, но съм ви разпознавам банята. О, давай. Имаш дълга, Ляво, ляво! Наляво! Ляво! Ляво! Не беше първата игра, не дегни. Мрежа! Мрежа имаш! Мрежа имаш! Мрежа! Абе! Това беше най-бързото преминаване през мрежа. Няма по-бързо. Не сега. Дръж да повърнеш извън мрежата. Може, Бони, може! Един метър си остана, давай. Давай, издигнеш. Издигнеш. Дай край, издигнеш. Сигурно. Не, за това, който е нафиг. Крума, бегай. Ляво! Ляво! Аз стигнали гласа и да качвам мрежа. Вечера в палатката. И няколко пъти го направихте и ми влиза ръката. Не там! Много пъти сте се. Турите ли кафе? Кара всяка момиче. Не беше преминал, после ще го вземеш. Пробвах така първия път, обаче ще ги чукам. Думата това има Защото го минало предния път. това е ръка за това стреляче там, да. Не, това е това за посадка. Виждате, го без пътя, нищо не остава на пътя. Няма кой да удари. Давай. Дам брадата да лепиш, Вики. Обувката.
Браво. Дай последен метър, дай. Дай един метър има, дай. Излизай. Браво. Газ нагоре, газ, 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 газ. Пази краката, браво. Иди тук, излизаш, излизаш. Браво. Точно ти да се заплетеш. Малко беше. Музика няма заради тебе. Какво не сте гуми? Аз се казвам, сядах бе да е на гумите на коляно. Айде, певецо, давай! Това е всичко, това е one man show е той. Той е такъв стендъп комедиан също. На коленца минават, гей. На коленца. Ама тя се подпусна мрежата и мисля да е по-добре за тях. А те кажи го сега на Ник това да е стегне. Него го помпаха, ама.